ще ви се представят после. Здравейте, аз съм най-стария жив български рапър. Приятно ми да ви видя. И сега ще ви изпея първата песен, която записах през живота си. Тя се казва Рапомания! Рап! Това е силата, която ритъмът, римите дават на душата по пътя дълъг труден, когато си сам. Аз ще бъда с теб, щом слушаш рап. Думата е проста, лесно запомнима, но колко болка в нея, колко сила има да бъдеш рапър. Значи да се бориш, защото в света няма само обич с рап. Започва думичката ритъм. Ритъмът е нещо раздвижващо кръвта, нещо, което щом приятелят го няма, гони скука, болка и тъга с А. Започва азбуката наша, от нея римите си аз градя. Текстове изписвам на хартия, с които да достигна до вашите сърца с П. Започва думата протест. Протест е, щом не си съгласен с нещо, щом жилите тече гореща кръв. Животът с илюзии е нещо смешно. Р, А, П, три малки букви само, но заедно са сила, воля, страх. Безпомощен ти ще бъдеш само, когато просто нямаш рап. У вас рапомания! Рапомания! Хей! Рапомания! А сега всички с мен. Рапомания! И ето аз пея рап, свободен от задръжки. Това е моят свят и моята същност. Римите превръщат ме в Майк Тайсън. Хей! За всички ли съм ясен? Аз съм MC Тост и ме раба, най-добрият кралят в света един. Не съм като Къртис Бол или Чък Ди, но съм най-добрият MC, който някога сте имали. Родил съм се, изглежда много надарен, макар че никой не твърди това за мен. Живота си аз имам цел една, да стана, да бъда рап звезда. Да, и ето днес съм тук, сега при вас, с ритъма, с римите и моят глас. MC То, раба номер едно, или крал на рапът, то е все едно. Рапомания! А рапът, това е начин на живот, макар че много хора го отричат и презират. Груб е, вулгарен, т.е. искрен до кръв, защото животът просто е такъв. Огледало е, което се огледай преди да лъжеш, преди да получаваш, преди да прокарваш своето житейско кредо, преди изобщо ти нещо да направиш. Р, А, П, три малки букви само, но заедно те са моята страст. Това, което жив съм само, това, което правя днес за всички вас. Р, до Ато, двойно Б, пак А и се получава име раба. Второто, следва да е кинг, защото аз съм неповторим. А щом микрофонът е включен в този час, аз няма да щадя моят глас. И знайте всички, истина една, България настъпи ерата на рапомания! Рапомания! Хей! Рапомания! Рапомания! Всички ние помним рок-н-рол, помним и той за някои слушат хеви метал, други Ференц Лист, но вече настъпиха нови времена и днес просто рапът има думата за мира, войната, спасението на душата, кризите, промените или супермените, любовта, омразата, за змията в пазвата, за това, че днес сега сме щеданата земя. А дума има рапът, просто се примирете. Дума има рапът, най-силен в света. Ритъм, рима, скрач и всичко, щом се смеси, далечите избягат из кука и тъга. Времето лети и всичко се променя. Човекът става и по-мъдър и по-зрял, но римите на рапът, що в него живеят, той ще си остане вечно млад. Дума има рапът, а аз съм маниякът, но не с пистолет, прокрадваш се в мрака и не такова чалък на разум и души. Бутовник без почивка, така ми викай ти, рапът! Това е моето име и рапът за мен е просто най-любиме. Аз съм твърдо номер едно, тоест най-добрия рапър на земното кълбо. Аз съм лидер
психопат. Аз съм МС и щом в гласа ми се заслушат, всички други рапъри в краката ми се сгушват. И само аз съм крал на рапа, аз съм най-доброто, което има по слънцето. И ето, рапа, рима нарежда, подрежда, без грешка, без да трябва някой превежда, без да учи, поучава, на мъдър да прави, просто казва на кой слуша сега това. Ние искаме да работим на български. И го правим на български. И го правим много добре на български.